Глобите за нередовен пътник в София и актът от 200 лева са незаконни, твърди адвокат по гражданско право. Според юриста, контрольорите нямат право и да принуждават нередовните пътници да слизат от превозното средство. След сигнал на екипа ни, Центърът за градска мобилност се самосезира. От общинското дружество обещаха до няколко дни да излязат със становище. Адвокат Валентина Каменарска се натъква на доста нарушения при санкционирането на нередовни пътници. Едно от тях е размерът на глобата, който може да се събира на място. Това е административното нарушение, което е предвидено в закона и предвидена глоба за вътрешни превози. Става въпрос за вътре в самия град на обществен транспорт, глоба 10 лева. Каменарска е категорична, че законът има по-голяма тежест и общината няма право да глобява пътниците, като въвежда по-висока санкция от предвидената в закона. Оказва се също така, че наредбата в частта, в която засяга задълженията на гражданите, ползващи релсовия транспорт, е нелегитимна, тъй като тя не е издадена въз основа на закона за автомобилни превози, поради липсата на закон, който да регламентира релсовите превозни средства, като трамвай и метро. Адвокатът акцентира и върху друг проблем – контролът на пътниците. Контролерът е най-обикновено длъжностно лице към търговско дружество. Той не е нито държавен служител, нито общински служител. Следователно, той не притежава абсолютно никакви правомощия, нито да дърпа лица, нито да ги бие, нито да им изземва или заставя. Адвокатът припомня, че на лицата под 18 годишна възраст не може да се налага глоба, а само порицание, и призова хората да търсят правата си, ако станат жертви на посегателство от контрольори. Според юриста е напълно недопустимо и контрольорите да правят проверки в присъствието на полицаи. Давайте бандитство за